Здравейте на всички и добре дошли в едно ново видео. Исках да ви направя едно видео за интересни факти за България, но когато правих малко проучване по темата, намерих много факти, които се повтарят, които са казвани в различни видеа, по 100 пъти, по не знам си колко пъти. В интернет все едно и също се повтаряше за колко сме стара държава, за историята, за златото, за не знам си какво, не знам що. И реших да ви направя малко по-различно видео, пак интересни неща за България, но този път интересни статистики за нашата страна в сравнение с други страни. И съм сигурен, че повечето от тях до сега не са представени в такъв формат, както ще го представя аз. Затова приготвил съм ви около 30 статистики за нашата страна. Затова изгледайте видеото до края и оставете вашия коментар, коя статистика най-много ви е харесала, коя статистика най-много ви е очудила или просто оставете мнението за формата на видеото. Благодаря, нека да започваме. Не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете малката камбанка, за да не изпуснете новите епизоди. Българите през 1960 година сме били 7 милиона 867 хиляди и през тези години се покачваме и покачваме почти стигаме 9 милиона 8 милиона 981 хиляди българи през 1988 година. Липсвали са ни едни 19 хиляди да ударим 9 милиона. Но оттам и всичко заминава малко бавно, но славно надолу. И така ставаме все по-малко и дали е миграция, дали се раждат по-малко бебета, това е отделен въпрос. Тази статистика казва колко процента от населението за всяка европейска страна са напускали страната през 2014 година. И може да видим за България, че повече от 2/3 не са напускали страната. Едва 27% са напускали страната за цялата година. Втората статистика е колко процента от нас използват или са използвали въздушен транспорт през 2014 година и ние сме на трето място по неизползване на въздушен транспорт. За цялата година едва 9% са използвали самолет да напуснат страната или да изкарат някакъв вид ваканция, са използвали самолет. Третата статистика показва колко пътешествия в милиони са предприяти през 2016 година от членките в Европейския съюз. Германия са успяли германците да направят почти 91 милиона пътувания извън страната, където и да е било, от Германия за някъде другаде, някоя друга страна. От България едва 600 хиляди такива трипчета, такива пътешествия са били осъществени за 2016 година. Може би защото нямаме толкова паричи като немците, може би пък защото ние всичко си имаме в България и не ни трябва да ходим никъде другаде. Може би. Четвъртата статистика също е интересна, защото тя показва колко езици знае едно население в една определена страна. И като цяло България се справя доста добре, едва може би 15% от населението знаят само един език. Най-голям процент са хората в България, които знаят два езика, почти половината. 3 езика се знаят може би около 30% от населението и повече от 3 езика 20% от населението твърди, че може. Тази карта, която ви показвам в момента на екрана, показва колко нови сгради са застроени в края на 2018, колко нови сгради са започнати. И това може да ни даде добър индикатор кои региони, кои райони се развиват, по-точно кои области се развиват добре, къде се строи най-много и там, където се строи най-много, се приема, че има най-голям растеж, най-голямо развитие и за нашата изненада какво става? София, Пловдив, Варна, Бургас. И после надолу в таблицата може да видите точно колко нови сгради биват застроени в една определена област. Петата таблица показва данъците в една страна. За 2009 година, малко старичка, но все пак дава някакъв ориентир. При нас си го познаваме, всеки го знае, може би за фирми, за това сме толкова атрактивни и за някакви други организации, защото при нас си знаем данъците, десетака, както му казват. В други страни почва да става много бързо, много лошо, като шампионите са Дания, 60% почти. В Германия, в предишното или по-предишното видео ви казвах, че данъците там и те са убийствени, горе-долу 47% данъци. За жалост тази шеста таблица показва броя на деца, които се раждат извън България от 2011 година до 2017. 2011 78 000 деца са се родили извън България. Дали са се върнали, дали не, това не показва таблицата, просто показва къде са родени. И през 2017 двойно
колкото през 2011, почти двойно. 145 000 бебета, български деца, са се родили извън България, където и да е, но не в нашата страна. Също тази другата статистика тя е малко тъжна. Тази статистика казва колко процента от населението нямат възможност да се съберат с тяхните роднини или семейство поне един път в месеца да се видят. И ние сме на трето място. 1/4 от населението не може да си позволи поне един месец да се види с родителите или семейството на една проста вечеря. Този процент е много голям, може би защото единия живее в Пловдив, в София, Варна, къде ли не, може би защото много от членовете ни от семейство са извън България и няма възможност да се видят всеки месец. Шведите са най-щастливи в това отношение, за тях е никакъв проблем. 99% от населението в Швеция няма никакъв проблем да се вижда родителите много по-често, отколкото в Унгария, в Румъния, в България, в Гърция, където всеки живее на някъде си, по някакъв начин да оцелява. Тази статистика показва страните в Европейския съюз за 2016 година дали има спад на населението в процент и дали има растеж на населението също в процент. И може да видим най-голям спад на населението, страната става все по-малка и най-голям спад виждаме в Литвения 1.13%, също и при нас има 7% спад, в Латвия има 7% спад. Това означава, че бавничко по бавничко, лекичко по лекичко страната си заминава. Поне за 2016 година е имало спад, но при нас знаем, че този спад е продължителен. Най-голям растеж в населението имало в Люксембург, в Ирландия, в Австрия, но също трябва да имаме в предвид, че колкото по-малка е една страна, ако 200 000 емигрират в много по-малка страна, то ще е по-голям процент, ако 200 000 емигрират в 80 милионна държава, примерно като Германия, процентът ще е много по-малък. Затова това процентовото, да знаете, да имате на предвид какво означава. И тък му си говорим за население, нашата хубава страна почти сме били 7 милиона и 300 хиляди през 2012 година. Сега в 2019 за пръв път тези 7 милиона ще станат 6 и прогнозата продължава да спада до 2022 година. 6 милиона 860 хиляди се очаква да е населението в България. Десетата статистика е доста интересна, защото може да видим какви устройства използваме, колко процента от нас какви устройства използват. И през 2014 година 70% от нас са използвали компютри, само 1/3, 33% са използвали смартфони. Сега компютрите отиват надолу, а смартфоните са много по-нагоре. Табела номер 11 е доста интересна, защото тя показва колко интернет се използва в България, в смисъл колко домакинства използват интернет без деца в 2004 година. Домакинства, 3% от домакинства използват интернет, 5% от домакинствата с деца са използвали интернет през 2004 година. Това през 2017 година е много по-различно. 87% почти от домакинствата с деца имат интернет и без деца домакинства 61% имат интернет връзка. Какво си купуваме в България? Статистика номер 12 показва, че най-много си купуваме дрехи и спортни артикули. С 73% от нас си купуват дрехи и спортни артикули от интернет. Купуваме си нещо за вкъщи, 30%, 1/3 от нас си купуват нещо за вкъщи. Пътувания и ваканции се запазваме много често в интернет. 26%, 1/4 от нас се запазват такива неща в интернет. Също така си резервираме хотели, 20% и всичко друго е едни малки проценти, като на най-последно място е такива онлайн курсове и learning, както се нарича. Едва 3% от българите са си купували такъв курс за онлайн обучение. Тази таблица също е много интересна. Тя показва колко коли са били регистрирани през 2017 година. И имайте предвид, че тук акцента е върху думата нови, чисто нови коли. И добър вечер, че в Германия е на първо място. 3 милиона 800 хиляди автомобила са били допуснати на немските пътища. Обединеното кралство почти с 3 милиона и то е на второ място. Франция на трето място с 2 милиона 600 хиляди нови автомобила. При нас едва 37 хиляди нови автомобила са били регистрирани, като не сме на последно място в Европа. Таблица номер 14 показва кои страни рециклират най-много в Европейския съюз и по тази таблица може да видим колко от един боклук се рециклира в една определена страна. Виждаме, германците са много добри,
Холандия също е много добра, Белгия, Швеция, всички много рециклират, повече от половината боклук се рециклира. За румънците това е почти нова територия, нова наука, те изобщо не знаят какво е това. Румънците може би 2% от боклука се рециклира, всичко друго не знам какво се прави, но не се рециклира. Също така и ние, за нас е малко нова територия, едва, може би колкото го виждам на таблицата, може би и ни 7% от нас, 7% от боклука се рециклира. За нас рециклирането е абсолютно нова територия. Също така по отношение колко от нашите 15-16 годишни ученици пушат цигарки, ние с Румъния и с Италия и с Кроация сме на първо място, повече от 20% от учениците павкат цигарки и страни като Дания, Великобритания, Испания, Португалия по-малко от 10% от учениците павкат цигарки, който си е пак доста за такава възраст. Статистика номер 16 показва колко бежанци е приела една страна през 2014 година и знаем нашия шампион, нашата спасителка Меркел извика бежанците и 20% от бежанците заминаха в Германия, поне тия, които са регистрирани. В Съединените щати са заминали 14%, Турция 10%, Швеция 9% и така нататък. Ние взимаме само 1% от бежанците. Испания, Полша, Норвегия също взимат по 1% от бежанците и повечето се ориентират към Германия, Съединените щати, Турция и така нататък, или по-скоро ги пускат там да си живеят. Къде е най-голямата безработица през 2018 година показва таблица номер 17 и Гърция стабилно първо място, 40% от населението безработно, Испания 35%, Италия 30%. Ние поне не сме толкова зле, ако говорим за работа. Само 10% от нас през март 2018 година не са имали работа. Това е доста добре със сравнение, като за Германия най-добрият процент е 6%, което е наистина много ниско. 6% са нямали работа през този период. Ако искаме да го видим малко по-точно това с безработицата, през 2007, 2008, 2009 е било сравнително ниско, 10, 11, 12 се покачва, 13 удряме почти 13% безработица и 14, 15, 16, 17 отива все по-надолу. 6% твърди тази таблица, че имаме безработица, много добър процент. Таблица номер 19 показва къде работят българите, в кой сектор и най-малко проценти, където са назначени българи в нашата страна, в смисъл нашето население къде е назначено, е в земеделието. За 2017 година само 6% от нас са работили в земеделието, в индустрията 1/3 от нас са работили, 30%, и всичко друго, почти 2/3 от нас работим в сектора на услугите. Таблица номер 20 показва колко парички сме взели чрез продаване на желязо и стомана. През 2008 сме взели доста сериозни парички, после през следващите 2 години се вижда лек спад, покачва се малко през 2011 година и оттам нататък е сериозен спад. Това хич не е хубаво, тази таблица показва, че все по-малко и все по-малко печелим от тази индустрия. Също така таблица номер 21 показва колко парички взимаме от месо и птици, продукция и износ продан от 2008 до 2020 година в милиони щатски долари и 2008 взимаме около 600 милиона от износ на птиче месо, 604 през 2009, горе-долу всичко е в еднакви параметри. От 2012, 13, 14, 15 започва да спада. За тази година се очаква от 600 да намалеят нашите приходи на 376 милиона и тенденцията се очаква да е в спад, да изкарваме все по-малко пари от нашата продукция на месо и птичи продукти, което е пак малко зле. Още една малко гадна таблица, не ми се включват такива таблици в видеото, но все пак трябва да знаем реални статистики какво се случва с нашата страна, колко живи животни изнасяме от нашата страна за някоя друга страна от 2012 до 2017 година. И виждаме 2012 година, това са били около 380 хиляди евро парички от износ сме взели. През 2013 година спада много малко, от 2014 се дига много експорта на животни. 603 хиляди евро сме взели, 1 200 български парички. После има лек спад през 2015, ужасен спад през 2016 и 2017 година от 558 хиляди евро, които сме взели, 16 е 75 хиляди, през 17 е 68 хиляди
невероятен спад и ако някой разбира от тези неща, от експорт, продани такива неща, моля оставете един коментар защо е този спад, нали? Защото се отглеждат животни в един определен период, те като станат готови за износ, се продават и затова през 2014 сме ги разбили и е нормално през 16-17 да има такива неща, или моята логика изобщо не е вярна и смисъл има само спад на продан. Ако някой разбира нещо, защото това изобщо не е моята специалност, оставете един коментар долу. Таблица номер 23 показва, че не само, че не експортираме наши продукти към другите държави, но ние купуваме доста стабилно. През 2012 година сме купили за 1,5 милиона замразени продукти от други страни към нас. Това има лек спад 2013-2014 година и оттам може би е свързано с това, че не експортираме толкова към другите страни, може би при нас няма толкова много. 15-та, 16-та, 17-та година от 1 200 000 в замразени продукти, двойно 2 800 000 евро сме похарчили, за да вкараме замразено месо от други страни, вместо да използваме нашето. Споменахме в началото на видеото, че има много страни, които много бързо им пада населението. Споменахме и България колко бързо пада населението. Сравнително с най-бързо спадащите страни, обаче не сме толкова зле. Примерно страна, която знам, Молдова е 1,1%, Латвия е 1%, в сравнение с тях 0,6% спад през 2017 година. В сравнение с най-бързо спадащите страни, ние сме горе-долу добре. Но за това живеем по-дълго. Таблица номер 25 показва горе-долу колко средно живее един човек в България. През 2006 година това са били около 72 години. През 2016, 10 години по-късно, може да се похвалим с 2 години повече живот средно. И ако с месото не може да си похвалим толкова много и с желязото беше малко по-така, спадаше индустрията, с млечните продукти поне правим добри парички и това няма да спада, поне такава е прогнозата от този портал. Прогнозата, значи от 2008 година сме изкарали 483 милиона цялата страна и това се покачва от 2014, малко спара 2015 година, но продължава пак да се покачва и за 19-20 година също се очаква да се покачва, като през 2019 година трябва да вземем 631 милиона от млечни продукти, произведени в България. Статистика номер 27 е доста интересна, тя показва бизнес индекс, колко предприятията имат доверие в една страна за сектора на услугите, колко предприятия отвън виждат нашата страна и си казват там, ако направим офис, имаме доверие, че смисъл в тази страна, в компанията има доверие в тази страна. Това се формира като има политически, като се вземе под внимание политическото положение, корупцията, има ли терористични атаки, как се развива страната. Нали, за една компания се струва да отвори някакъв офис там, някакъв бизнес там, очакват ли се някакви приходи и защо вярва ли се на тази страна. И ние за сега се представяме доста добре според тази статистика. В сектора на услугите 2008 е било доста, спаднало е много. През 2009 и 2010 година доверието е било доста ниско в нашата страна и от тогава бавничко, но славничко се покачва 11, 12, 13 и така нататък. През 2019 година едни стабилни 13.35 точки по тяхния индекс, което е добре и се очаква също така да расте, което означава чужди инвестиции от други страни да си правят фирмите в България. Това е добре, поне ако един бизнес или нещо такова, като не продаваме толкова или не изнасяме точно толкова от едни продукти, поне да влиза от тук, да влизат някакви парички. Както видяхме, 66 и колко бяха процентите в сектора на услугите, 2/3 от нас работим по някакъв начин в сектора на услугите. И да се вярва в други компании в нашите способности е доста хубаво, затова много добра статистика, фирмите вярват в нас. Ако погледнем тази цялата работа с доверието на бизнесите, за индустрията изглежда малко по-различно. Там имаме от 2008 7 точки доверие, после минус 10, минус 8, минус 5. Доверието е по-скоро отрицателно. Нали е заради нашите способности, заради някакво политическо положение или заради нещо друго. Ако някой има някаква хипотеза заради относно тази таблица, моля долу в коментарите, аз нямам никаква идея защо доверието е спаднало към нашата индустрия специално
И от 2015, значи изравняваме 2015 година, 16, 17, 18, 19 се покачва това доверие, 8 точки, 8,3 точки, 2020 година после очаква 2021 пак доверието да замине на кино и после пак да се покачи. Ако някой си има някаква идея, както казах, коментирайте долу да го дискутираме.